Петият елемент – програмата. Не го ли разбирам, не ме интересува. Основно правило в мениджмънт, основно правило в училище. Не го ли разбирам, не ме интересува. Замислете си, ако някой дойде и ви говори да инвестирате на борсата акции. Вие не го разбирате, какво да ви интересува това нещо. Влиза ви от едното, излиза ви от другото. Темите в училище са вече толкова скучни на децата, че те, това го наблюдават, повечето седат с слушалки. И в тези слушалки какво се случва? Тече приятна музика. Учителите са спокойни, материалът е предаден, нали? Децата са спокойни, не са ги наказали и всички са добре. А на тях им е много скучно. И питат, добре, защо учиме синтактичен разбор на изречение? Те не го разбират това каква полза в живота ще имат, нали? Когато не разбират ползата, какво правят? Просто не искат да го учат или го правят само за да им се махне от главата. Нали, когато им е скучно, всъщност те просто спират, нали, както ви разказвам за това детенце и гледам устата като рибка, нали, как се отваря. Така, най-лошо става, когато се говори едно бързо говорене, това също е някаква техника, която много ме изненада сега. В няколко училища бях, учителките говорят много бързо. Все едно не знам за къде е бързат. Едно бързо говорене с едни метални нотки, такива дете те прерязват. И аз по едно време чак така се втресах и викам, чувствам се виновна за нещо. А нищо не правя, нали? Аз съм на гости там, обаче той глас като те прерязва, ти в един момент, нали, бързаш и почваш нещо да ти става неудобно, едва ли не, че си там. А пък то няма спешни неща. Аз бях преди години, работих за една немска фирма, така амбициозна, млада, нали, отивам да се доказвам на един милиардер германец, един дядо с бастунче и нещо, такива планове показвам тук, нали? Той казва, слушай, момиче, и чука с бастунчето. Да запомниш едно нещо от мене. Няма спешни неща. В този живот няма спешни неща. И аз го гледам, нищо не разбирам. Аз съм се подготвила, папки, презентации, там, нали, ще го впечатлям. И той така ме гледа, ма страшно, нали, с един добър поглед, нали? Чука с бастунчето и казва, няма спешни неща. И сега колкото години повече мина, толкова по-добре го разбирам. И за всяка изминала година повече схващам какво ми е казал. Защото началото викам, сега толкова ми говори, нали? Беше ми малко така. Та и в училище, нали, то защо е това бързото говорене? И като говориш бързо, по-добре ли разбира детето? Че аз не съм съвсем сигурна. Фактори за дълготрайно възприета информация. Може да ги погледнете. 10% четене, 20% слушане, 30% виждане, 50% виждане и слушане, 70% самостоятелно казване, 90% самостоятелно извършване. Нищо ги караме тези деца да четат постоянно, като 10% не ги караме да го правят самостоятелно, за да е 90%. Нали, те проценти дават избори. Ако само ви показвам, значи вие сега, виждате ли къде сте? Ето тук на 50%. Но истината е, че аз съм го проверявала след едно обучение, което правя, стандартно, не е мое изследване, нали, на лектори, изследване световно, 10% ви остава. Значи от тази презентация всеки един ще си тръгне с 10%. Т.е. като видите 5-6 пъти, ще качите процентите. Когато я презентирате първия път сами, ще схванете цялата. Защото тогава вече на всеки един слайд вие ще трябва да го разкажете. Може да го пробвате. Сега каквото сте гледали и видяли, после като вземете презентацията, вземете да я разкажете на някой друг човек. И да видите как бързо ще ви се възстановява и колко неща ще ви се появат. Къде са децата като ниво на възприемане? Значи нивата на възприемане са, първото ниво е данни. Тоест едно в компютъра влиза данни. Данни са стойност на променливата, да кажем температура 5 градуса, 6 градуса, 7 градуса, 8 градуса, 3 градуса, 7 градуса, това са данни. Когато данните се обработат, стават на информация. Информация е отчет. Информация, това, което гледаме по телевизията. Нали, времето е, примерно ще бъде студено, ще вали дъжд, това е обработена информация. Когато информацията многократно се повтаря, тя става знание. Бъркали са стотици хора в огъня, всичките са си изгаряли, вече знаеме, че от огъня се гори. Знанията ги пише в учебниците, нали така? Пипаме лед, студено е, това е знание. Да, обаче, и нашето поколение до тук стигна. Горе-долу почти всички. Да си четем учебниците и да вярваме, че там пишат верни неща. Да, ама те, новите деца, вече са е тук. Те искат разбиране. Те искат лично да пипнат и да видят, че като бъркнеш огъна се гориш, като пипнеш студеното е студено.
те не искат разказ. Аз примерно четях много запалено една книга за египетските пирамиди. Ама четата се скъсва. И детето казва, Любов, ти била ли си на египетските пирамиди? Аз казвам, не. Не искам да те слушам. Когато отидем заедно на египетските пирамиди, тогава отиваме на египетските пирамиди. Честна дума ви казвам, колкото книги съм прочел за египетските пирамиди, нямат нищо общо с тези пирамиди. Просто го гледаш и не можеш да повярваш. Няма никаква връзка с всичките тези книги. И тогава се викам, гледай това дете, колко беше право. След разбирането, т.е. личното изживяване на опита, т.е. и тялото да участва, идва мъдростта. Това е всъщност да разделиш мисълта от емоцията. Когато мисълта е изчистена и емоцията осъзната, вече си мъдър. Виждаш всъщност взаимовръзката във Вселената. Виждаш, да кажем, свещената геометрия, логиката на събитията, логиката на историята, а най-накрая просветлението. Когато влезеш в хармония с цялото. Аз, понеже не съм била още просветлена, не мога да ви разкажа, виждала съм просветлени хора, изглеждат отстрани, сякаш всичко им е на мястото. Винаги са добре. Все се усмихнате, всичко им се случва по най-добрия начин. Каквото си помислят, то се реализира някакси. Всичко е естествено, това може би е най-точното. Сега какво прави технологията? Компютрите. Забелязали сте, новите деца са пристрастени към компютри, GSM и всичко, което е, нали, дигитално, ги владяват. Те са пристрастени, както се пристрастяват и към алкохол, наркотици и така нататък. Значи, горещо ви препоръчвам, ако имате такива устройства вкъщи, да ги лимитирате като достъп. Един час на ден дори е много. Децата влизат вътре и не знаят кога да излезнат. Не само, че не знаят кога да излезат, те вече забравят кой живот е истински. Аз съм била управител на западно представителство за уеб дизайн. Всички са програмисти. Между 18 и 25, на 25 се пенсионират. В този бранш, нали, пенсионната възраст е 25. Има деца, които са на 12-16, работят нелегално в някои от фирмите, през майка, баща, нали. Тоест мозъците атрофират и не могат да поддържат скоростта. Тези деца всъщност отказваха да говорят с мен. Аз ги каня на срещи, те мълчат, не искат да говорят. Сядат си пред компютрите, пишат ми в ICQ, Skype, MSN, нали, съобщение. Аз ставам, отивам до бюрото им, отговарям им лично, връщам се. Те не мълчат. 2 години от нея да ги научат да говорят. Защото човека зад монитора има шизофрения. Той е силен, монитора го пази. Ти когато си скрит зад монитора, може си всеки, нали така? Може и да си Батман, може и да си, примерно, да си най-красивата жена на света, може си най-готиният мъж. Монитора те пази, ти създаваш една идентичност, която е виртуална. Почваш да я поддържаш и в един момент почваш да си вярваш, че ти наистина си такъв. Но следващия момент излизаш на улицата, срещаш тези хора, с които си пишат и те виждат някакво човече, което, нали, е атрофирало физически, защото през цялото време пише на клавиатура. Но и това поражда проблема да живееш чуж живот. Т.е. когато вие гледате футболен матч и викате, наритате матча, вие живеете чуж живот, нали, живеете емоцията на футболистите. Ако вие ритате топката, живеете вашия собствен живот, вашата собствена емоция. И поражда Second Life, не знам дали знаете, това са програми, в които ти влизаш, избираш кой си. Примерно, избираш да си резонавач от ЦРУ. А плащаш истински пари, за да си купиш мебели за къщата, плащаш истински за виртуалната ти къща, плащаш истински пари да ти направят повече мускули, нямаш деца, които са добри в тая игра, за да ти направят някакви екстри, но това го плаща с реални пари, такива, които изкарваме на работа, и там вече ти ставаш някакъв уникален. И в Second Life има хора, които са играли и, да гледат някакви деца и тяхното истинско бебе е умряло. Това е истински случай. Тоест, те са били толкова заети с виртуалната там, виртуалния си живот, че реалното им дете е умряло от глад. Така. Та, значи, технологията какво прави, реже ето до тука. Тялото не участва. Когато тялото не участва, няма разбиране, няма мъдрост, няма просветление. Вярваме на това, което пише в учебниците, защото информацията в момента е страшно много. Информацията е толкова много, че ние сме се изгубили в нея. И всъщност, какво приемаме за вярно? Това, което пише в учебника. Въпросът е кой пише учебник и по какъв критерий го е написал. Аз четах учебници, в които пише, че лъва е най-бързото животно, че Амазонка е най-дългата река, а четах за бизона, бизи в бизонска поза, как ближе бяла роза. Така се учи буквата Б, между другото. А това са официални учебници.